Един негов приятел просто е намерил нещо е знал. Сега взеха, така и негов взеха, негов знал. Ай ми така взеха, така е главно не взеха. То спиш на татски ли? Но не те разпаски, вместо не те разпаски езици, вместо ме разпоредите. Не те разпаски езици. Добър вечер. Баща му даде неговата палачинка и бащата взе тази от земята. Много сладко. Много сладко! То и аз нямах такъв. Дано, живот и здраве. No, no thank you.